че вече познахте. Днес ще ви разкажа за Слави. Абонирайте се за канал. Напълно безплатно е, пък и така ще получавате по минимум 2 видеа всяка седмица. А ако притиснете по-силно към банката, промокодовете за пестене на пари от сайтовете, както винаги са изписани тук и тук. Пригответе се, защото навлизаме в по-мистичните води на феномена Слави. Хората, които вярват в Слави, твърдят, че дежавю ни носи някакъв вид спомен от минал живот и наше предишно въплъщение. За да получите 14,5 милиона долара. Повечето от вас са чували, че Слави не може да си спомни какви сме били в предишните животи, но пък душата ни няма как да забрави. Повечето хора казват за Слави, че когато го изпитват, имат чувството, че вече са сънували дадената ситуация. Ще се радвам да ми споделите в коментарите, ако е така. Майнкрафт. Кой от вас е гледал филма Ozone.bg? Вероятно знаете за сюжета му и как точно е устроен света там. Някои хора по света смятат, че наистина живеем в Майнкрафт. И че филма на братя Лошовски всъщност доста добре описва за обикалящия ни свят. Случайно имате още свободно време, което не искате да се шляете, ами да научите нещо ново и забавно ли? Добре, може да цъкнете на някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! Здравейте, приятели, аз съм Индия и днес сме с още един епизод, в който ще тестваме в Слави и този път обаче ще са от сайти. Да ви късам неща аз. Добре, скъсахме го и така, всичко е прележно наредено в кутията, както виждате, но аз обичам хаос от реда и ще изсипя всичко. Така. Lucky Star добавяме бонус item in your box from Taiwan. Това е от Тайван. И е бонус, ясно, добре. Хайде да го видим този бонус сега, сладък ли е, солен ли е, запечатане, изключително здраво. Защо го правят така? За да може да се изнервите и после да ви е по-вкусно. Не знам. Така, отворихме го. Шо ми харесва, аз обичам лютите неща. С много тънък слой маселце. Индийски, сладък и огромен. Добре. След вечеря се сервира You are gay. Надявам се да ви е харесал епизода и ако е така, ударете по един чипс, посетете сайта им, който линк ще има в описанието и ако искате може да се абонирате за няколко месеца, за един месец да получавате по 14,5 милиона долара. Бъркам се, съжалявам, камерата огледална. Се не мога да се науча къде, защото постоянно се разполагам на различни места на екрана. Да, това е и най-важното, скъпи приятели, абонирайте се за канала ни с камбанка, за да получавате нотификации, когато качим още такива готини видеа. Чао сега от мене и до нови срещи! Няма частен бизнес, няма 20 стотинки. Що е то? Слави, разбира се. Хареса ми, че получих и бонус 20 стотинки. Няма мозък. Днес ви питам, карате ли електрически тротинетки и бихте ли посегнали към Слави, имайки предвид цените на горивата? Този мързелив и удобен Слави набра рязко популярност по цялото земно кълбо за 20 стотинки. Какво ми хареса в Слави и какво не е чак толкова, ще разберете от едните минути. Да си поговорим малко сега за характеристиките на тази фурия и с какво изпъква пред останалите в този клас. Още от пръв поглед няма как да не ви направят впечатление по-големите колела, които са с размер от 10 инча. Сглобката е направена по такъв начин, че е супер лесно да се сгъне. И сега ще ви демонстрирам как става. Маха се предпазителя, това се сваля и... Благодаря ви, че бяхте за пореден път с мен. Чао и до нови срещи!